Здравейте на всички! Ние се намираме на булевард Дунав, номер 146. И тук правим една хидроизолация на покрива на библиотеката. Положихме грунт преди хидро. Ето го. Изчистихме буклуците. Беше пълно с буклук. Тук правим замазка, за да може да не задържа водата тук и там. Че иначе много буклуци събираха и се задръстваше. След това ще положим и хидроизолация. Пожелавам ви всичко най-добро. Приятен и хубав ден!